Денят на живо започва. Здравейте, аз съм Наделина Анева. Днес ми гостува председателят на управителния съвет на Българската стопанска камара Добри Митрев. С него ще говорим за пътя ни към еврозоната и сухопътния Шенген и ролята на бизнеса по този тежък път. По-късно тук идва президентът на Пан Европа Гергана Паси с една много важна тема за непобедимите или победимите пандемии и демографската криза. Днес имаше твърде интересна дискусия по темите, които вълнуват всеки от нас. Как да се раждат и отглеждат повече деца в България, как да сме здрави и колко тежка е битката с затлъстяването. Сега казвам здравейте, добре дошли за много години на господин Митрев. Здравейте за много години. Благодаря, господин Митрев. 2004 година ще мине под знака на изкуствения интелект. Той оказва влияние върху всички бизнеси, върху всички работни места и върху всеки човек, каза Бил Гейтс тези дни. Даваме ли си сметка ние колко ключови промени предстоят тази година? Давате ли си сметка вие, работодателите? Всъщност, едва ли има човек, който да знае какво ни очаква след 3, 4 или 5, 10 години, но факт е, че той изкуственият интелект е вече тук. Тоест, бъдещето вече е тук, дали ние го осъзнаваме или не, бъдещето на практика вече вече е тук. Ние знаем ли изобщо тази година докъде ще стигнем? Виждаме колко скоростно се внедрява изкуственият интелект във всички сфери. Да, бързината, с която той настъпва, е изключителна. Тази промяна на влизането в изкуственият интелект, някои го сравняват всъщност с откриването на огъня от първобитния човек, като толкова революционно нещо, нали, което променя въобще хода на човешката история и еволюцията на човека. И аз съм склонен да се съглася с авторите на подобни твърдения, защото да, това е нещо, което може изключително много да помогне на човечеството, включително и на бизнеса. Може да се отрази обаче и драматично, ако ние като хора, разбира се, не постъпим правилно. Говорим за драматичните последствия, затова ние трябва да мислим... Какви биха били те? Намаляване на броя на работните места? Това е първата негативна последица. Да, това е една от последиците, които се очакват от навлизането на изкуствения интелект. Даже изчезване на някои професии. Точно така. И тук трябва да отбележим всъщност, че изкуственият интелект няма да вземе работното място на един миньор, на един металург, на един асансьорен техник. Той всъщност ще отнеме работните места от средно квалифицираните хора. Хората с бели якички предимно. И ние трябва да мислим в посока на това как да използваме този човешки ресурс, който има възможност да бъде освободен заради наличието на изкуствен интелект, който замени неговата работа в сегашната му професия, в сегашната му длъжност. Така че това е един изключително важен въпрос, по който мислим ли? Всички... Подготвяме ли се? Мислим, разбира се, че се мисли по тези въпроси. Затова казвам, че това е отговорност, между другото, не само на това, е отговорност на цялото ни общество. Ние трябва да намерим баланса между технологиите, човешкото съществуване, човешкото достоинство, ако щете, защото, нали, един човек отхвърлен от обществото, без възможности да се труди, нали, той просто изпада. Ние не трябва да допускаме подобни неща. Очаквам при следващото гостуване, ако може, с по-конкретна програма или план, или насоки, за да може вече да стане ясно дали висшите училища трябва да произвеждат бъдещи безработни, как изключително ще се преквалифицира този среден ешелон. Изключително важен въпрос е първо да оценим кои ще са професията на бъдещето. И от сега да кажем на децата, на бъдещите студенти, не си губете времето там, учете еди къде си. Да. Да, това е изключително важно. Изключително важно. Това трябва да е една много амбициозна програма, която цялото ни общество да върви към тази трансформация, нали, с хора информирани, родители, деца, включително да и възрастните обаче, работещи. Вижте, училище имат интерес да имат повече студенти. Кой трябва да каже на хората истината? Тези професии нямат бъдеще. Преночетох архивари, секретари. Това е работа на всички. Аз мисля, че и самите университети, вижте училища, добре осъзнават тази необходимост и мисля, че вече много от тях работят по тази тема, защото не е нужно да се намалява бройката на техните студенти, но да имат студенти по специалности, които ще бъдат търсени на пазара на труда в следващите 10, 15, 20 години.
Сега, в края на годината от Българската стопанска камера направихте едно изследване сред ваши членове. Над 700 души бяха попитани. И 60% от тях казват, че бизнесът иска да влезем в еврозоната. Подкрепят влизането ни. Кои обаче са плюсовете и кои са така трудностите по пътя? За тази година е много решаваща. Какви са плюсовите? Първо, присъединяването към една втората най-стабилна валута в света. Това е огромен плюс. Това е една допълнителна конвергенция на България към Европа, която ни е абсолютно необходима. На второ място, спестяване на разходи при конвертирането на валутите. И това е, касае и бизнеса, това касае и всички граждани. Имате ли груби изчисления колко пари ще се пестят? Не, но са, числата са много големи. Порядък. Числата са много големи, може би милиард годишно. Това ще бъдат спестени разходи от конвертирането на... Само от конвертирането на валутите. И подобряване на търговския обмен. Това е изключително важно, когато работим с една валута. Нека да си го кажем честно. България много отдавна всъщност е въвела еврото. Нашият лев е с фиксиран курс, първоначално към германската марка, след нейното заличаване към еврото. Ние сега в джобовете си, в портофелите си имаме евро, но на него пише лев. Това е разликата. Ние имаме фиксиран курс. Ясно от сега какъв ще бъде този курс. Какви са препятствията? Препятствията са най-вече високата инфлация, която все още има в България. Ако ние тази година се надяваме България да поиска конвергентен доклад, това трябва да случи някъде около февруари, най-късно март, че да има възможност до края на май, началото на юни, да имаме вече официалното становище на Европейската централна банка, на Европейската комисия, на Съвета на Европа по отношение членството на България в еврозоната. Но вие знаете, че има мастерски критерии, които са количествени, на които държавите членки трябва да отговарят. Това, което трябва да убеди всички български граждани в ползата от това нещо, е примера на Хърватска, която от 1 януари миналата година стана едновременно и члени на еврозоната и на Шенгенското пространство. Инфлацията там е 0,2%. Към края на миналата година средната инфлация в еврозоната е 2,9%, в България 4,7%. И това всъщност, това е големия проблем пред България. Намаляването на инфлацията, за да влезем в критериите от Маастрихт. Изключване на двете държави с най-нисък процент на инфлацията, с добавка 1,5% пункта. Ние трябва да направим всичко възможно да отговорим на тези искания или най-малкото да максимално да се доближим и да покажем желание България да бъде част от еврозоната. Защото това ще бъде политически знак. Хърватия с компромиси беше допусната, но виждаме какъв ръст има там и в туризма, в икономиката. Това са най-големите стимули за икономиката, за България. И ние се надяваме за нас да бъде направен компромис с инфлацията, която сега падна малко под 5%. Честно казвам, се надявам първо да положим ние всички усилия да влезем в критериите за еврозоната. Критерия по отношение на дефицита, съгласно бюджета, ще се включим. Нали? Остава ни този стабилност има по отношение на лихвите и банковата сфера. Остава ни да инфлацията. Само инфлацията. Имаше една идея година по-рано цените да се обявяват в лева и евро, за да свикнем психологически. Сега предстои голяма информационна кампания, но време ли е вече да виждаме цените в магазините и в евро? Време, но в момента в Народното събрание се разглежда законопроекта за Българска народна банка. Един изключително важен закон, който ако не бъде приет или бъде отложено неговото разглеждане, трябва да забравим в близко бъдеще за еврозоната, защото този законопроект всъщност показва правната конвергенция на България с правилата на еврозоната и той е изключително важен. Той ще влезе в сила от деня, в който Съвета на Европа, Европейската централна банка, Европейската комисия определят, че България ще бъде част от еврозоната. На обявяването на цените в лева и в евро,
Може да стане по-рано и е хубаво да стане по-рано, макар че ние не очакваме това нещо много да повлияе. Пак по тази причина, че имаме фиксиран курс на лев към евро от много години. Ние сме в паричен съвет. На всеки българин на практика му е ясно стойността в лева и в евро каква е, но е хубаво да бъдат обявени, хората да бъдат спокойни. Не очакваме поскъпване на цените, пак защото сме в паричен съвет и имаме фиксиран курс. Не може да се дават примери, каквито бяха в Гърция. Не може да е пример това, че Румъния нали, все още не е кандидат за еврозона. Т.е. те са кандидат, нали, но не бързат с разбрах този въпрос, ви, защото те имат собствена парична политика. България заради паричния съвет, валутния борд няма такава. Шенген. Накрая да поговорим за Шенген. Какво печелите от това, че влязохме в Шенген по въздух и по вода? И какво губите от това, че не сме пълноправни членове и искате час по-скоро да влезем в сухопътния Шенген? Това е пробив. Пробив е членството на България в Шенгенското пространство по въздух и вода. Още повече трябва да имаме в предвид обстоятелствата, при които беше постигнат този пробив. Голяма мигрантска вълна, напрежение в самата Австрия. Знаете, че Нидерландия беше един много сериозен опонент на членството на България и Румъния в Шенген, но накрая Нидерландския парламент взе решение, което всъщност е една голяма стъпка. Вчера вие говорихте за бизнес дипломация. Какво може да направи бизнеса? Не ми отговорихте какво губите, но какво може да направи. Ще ви отговоря бизнеса и на това какво губим. Да, икономическите загуби за България продължават. Защото много малка част от стоките се превозват по въздух и вода. Загубите ни от чакането по сухопътните граници за България някой го оценяват на 200 милиона годишно. Направете сметка, ние отговаряме какво? Вече от 2012 година. Някои казват лева, някои. В момента Министерството на икономиката и индустрията, вчера имахме разговор с министър на икономиката, правят анализ точно за конкретните загуби за България икономически, както и пропуснатите ползи. Нали? Тоест ще стане ясно, но ако се върнем назад от тогава, от когато ние отговаряме 2012 година на техническите критерии за членство в Шенген, правете сметка, че това е една колосална сума, която всъщност всички българи сме загубили, икономическите оператори, от това, че България не е допусната по сухопътна граница да преминава безпрепятствено. Сега има засилен контрол на стоките, които се внасят, включително и австрийски. А това дали ще мотивира австрийския бизнес да поговори с тяхното правителство? Австрийския да бизнес от самото начало на този процес е съмишленик, един от най-добрите посланници затова България да е част от Шенгенското пространство. Това иска много ясно да се чуе. Имаше и държавни посещения, имаше посещения в Стопанската камера на Австрия. Федерацията на австрийската индустрия излезе със специален призив към Народното събрание на Австрия за приемането, пълноправното приемане на България и Румъния в Шенгенското пространство. Тоест, те са на наша страна. Те са изцяло на наша страна и заинтересовани толкова, колкото ние да бъдем в Шенгенското пространство пълноправно. Суша, въздух и вода. В този смисъл, обнадеждени ли сте, че в Австрия по-бързо ще вземат това решение? Всъщност, този призив беше отдавна и тези компании не спират да апелират към техните политици, но въпросът е политически в Австрия. Тази година има избори за Европейски парламент, тази година има избори за Австрийски парламент, вътрешни парламентарни избори, голяма мигрантска вълна, натиск в Австрия, националистически настроения. Решение да ги взимат политиците. Да, ние, хората от бизнеса, можем да предлагаме, да настояваме. Решенията винаги са на политиците и решението в случая България по отношение на пълноправото ни членство в Шенген трябва да се търси по дипломатически и политически път. Ние с каквото можем ще помагаме, но ние можем да бъдем само съпътстваща помощ. Ние не можем да сме основните в тази битка. Разбрах ви, времето ни изтече, но накрая, за да направим преход към следващия разговор, днес на тази дискусия за демографската криза се появи предложение работодатели, които правят профилактика на своите работници и се грижат за здравето им, да получават някакво облекчение от държавата.
Подкрепите ли такава мярка? Разбира се, че подкрепям. Аз много отдавна твърда, че България от държавата на санкциите трябва да стане държава на насърчението, ако искаме да имаме просперираща икономика, проспериращо общество. Насърчителните мерки дават винаги много по-добър резултат, отколкото санкционния режим. Много хубав финал на нашия разговор. Благодаря ви. България да стане държава на насърчението. Останете с нас и след рекламите. Тук идва Гергана Паси. Ще говорим по здравни и демографски теми. Обещавам ви много интересен разговор. Започни деня си с Центрум, който задоволява дневния прием на основни микроелементи. Центрум е комплекс от витамини и минерали, специално създаден да подкрепи индивидуалните хранителни нужди с една таблетка на ден. За да си уверен всеки ден, че си направил нужното за себе си. Готова ли си? Не съвсем.